Небе, човек, няма да игра, стигаме! Здравейте, аз съм Шарохекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем паркури с монстъра и Фрото. Едно от вашите любими неща. Разбира се, ако желаете още от тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви оставам с зирото и пожелавам приятно гледане. Мале, Фрото няма и 100 победи. Е, Фрото е с респаунът акаунт като котсто. Не, спомнят. 800 загуби, бе, пичко си направил ти, бе. И аз имам 1000 загуби, не бой се. Аз съм 1300. Ама чай сега, първите ми 3-4 години бях на лаптоп, дето... Не последен, на зад последния бях. Аз, Фрото, помня, че ти беше един от по-добрите в началото. Как си бил това? Не, в последствие. Последствие стана добър. А. Добре. Мръс на газ. В такъв случай. Право във водата. Шнай. Шнай и сега кой ще се отдави? Ей го, Фрото ми мина. Не те ли е срам? Ох, мале, чай, че аз как скочих направо. Фрото, брат, си помисли, че мога да кара като подводница. Няма да, да стане това. Чакай, че мене щяха да ме блъснат и аз да вляза във водата. Ох, как по-скоро плажно такива... състезание. Мале, как ми избичиха отзад? Айде, стана катастрофата, монстъра, сега ще дръпне. Некой го претиха вода. Каква катастрофа стана? Искам информация. Еми, мене ме издупчиха и пича се обърна зад мен. Така. Господин монстър... Сенките са ми бъгнали и не виждам дълбочината стабилна. Какво става тука? Мале, влизаме в пещера. Айде да ви прорали, Катери. Ще ударя! Пит маневра! Ще репортна! Исках да ти направя пит маневра, ама... Знам. Затова просто забавих леко и седях и чаках да видя на къде ще тръгнеш, за да завия на обратната страна. Завия. Добър български. За да завия, оправих се, Василе. Какво говориш? Що не бусна тя? Помощ. Помощ. Това ще е болезнен. А, не. Добре. Какво мислиш, че ще правим друго? Много мислиш. Ей, какво ме настигаш? Вземи и спадни някъде. Ти падни! Няма да падаме, аз съм първи, това е за мен, изчезва. То е състезанието ми. Идваме и за... Не тук да направиш лоурайд. Ако не го направиш, си последен. Да. Какви са тия детски работи, дето ме предизвикваш да направя. Трябва да си запазя победата по някакъв момент начин. Опа. Сега понеже ме напрягаш и ще падна някъде, дори да е елементарно. Да, знам. Психиката ти няма да издържи, ето започна. Падни! Не, падни! О, лад! Чакай, на моя екран тебе това те блъсна! Еми, на твоя екран, на моя екран няма значение, не ме блъсна. Това е важно. Пах ти мизерника, знаех си, че тук ще се таковам. Ох, сега дано никой не ме удари. Ето, това не е най-лесното по принцип, ми по-трудни със сигурност тук. Ох, чакай, че това е по-лесно с джойстик. Така, че средно такова се провали. Да. Ето и моя провал дойде, не веднага след твоя. Падна ли, бе, изрод? Не паднах баш. По-скоро знака ме уби. Ама ти си с... Още един знак, брат, това е най-трудното нещо на планетата. Знаците. Чакай, камера бързо при себе. Идвам! Я идвам, падаш! Ма не съм, бе! Ще те изям! Затваря, защо ме затваря всеки път, като се респауна, бе? Изядох те! Спри. А! Не, бе, човек, няма да игра, стигна, бе! Защо ме затваря всеки път, когато точно ме респаунва? Защо го правиш? Не, няма да седя да чакам, няма да стане, няма да чакам. Бати ти молното, Василен, аз левкам, чао. Стига, бе! Няма да стане. Стига! Няма да ме затваря това. Фрок, ти правиш там. Падна. Ти си гледа в играта. Що да не те затвори? Как защо? Защото така я да спечелиш ти. Е, точно така ще спечеля явно. Оп. На мене пак не ми взима чекпоинтите, by the way. Оп, скокче. Ще ти даме едно скокче. Скокче. Падне в дупка, шо не казва? Е, не разбрави, че има дупки там. Пич, гледахте тебе, дори не гледах пътя. Е, фен, благодаря. Фокусирал съм те да те шибна. Какъв фен бе, пич, ще те размажа, като те настигна.
Лош фен. Че ти залепи на земята. Хейтър. Аз съм хейтър, просто ще получи заслуженото. Добре, добре. Ох, стига бе, брат. Давай. Какво стига бе? Стига. Не, пеша, не мога да го трепам то пеша. Не можеш? Бъгнах. Бъде, бе. Какво става бе? Тука, мале, как бъгнах. Направим тука. Ох, звънят ми по Viper. Ей, плъзни се като пич. А така. Сега на къде? Аха, ето към монстра, сега ще се забави. О не, мале, аз ще умра. Злоба! Так, нинджа. Давай, самурай Джак! Даре, брат, това е много дълбоко. Добре. Ей, сега тука. Да. Стига сте ми звъняли, бе! Ей, шуткача! Са от злоба няма го направиш, нали? Мисля, че трябва да вземе още един чекпоинт от тука. Аз се чудя, що прави, какво правиш там? Скачам. Еврото ми мина даже. Не! Ох, на косъм, добре, че го направих, че тука... Вземи чекпоинта, бе, може да умре от так. Аз фото няма да го бутам, той пича се пич, ама... Василе, ти ще заминеш. Не. Мале. Не, паднах! Това като го настигнеш, то го бутни веднага. Тука не знаех какво трябва да направя. Какво правиш? Тайна. Йес! Не разбра. Кой го направи? О, идва! Идва монструса! На тясната идвам! Кво е това? Ага, е майната ти. Оп. Добре, това беше готино. Не! Стига, бе! Ей! Не спортсмен такъв! Играта е неспортсменското единствено нещо, което е тук. Как мога ме респаунва баш? Аре, вземи го понека, че се пробръщаш, бе! Не, това ме забави! Сега ще паднеш. Изстрели се настрани. Аз го направих и така по мълния начин. Падна ли? Не успя да падне. Ай, лесно, как ще паднеш на това? Нищо не трябва да правиш особено. Еми, първият път ме изстреля настрани. Нямам идея, но... Ей, там е финишъм! Ето няма нищо трудно на което да се прецакаш ти. Не, брат, играта ми го загуби това самостоятелно. Няма да стане това. Не. Играта сама ми го загуби. Това е малумно. Стига сте ми звъняли, бе, хора, бе! Ей! Не! Ако ми таковаш... Ако ми... Няма да играя, брат! Звънят ми по Viper! Да гоня да ям! Няма да ям! Ще умра от глад! То падна! Ей, монстър, ако ми вземеш победата, ще те шибам! Разбира се, да фак, ти ще си да правиш по моторите! Бей! Айде сега нямаме респауне 20 000 години, бе, човек. Изсъхни, бе! Йес! Не, бе, човек! Не! Мерси, че ми го гръмна. Майко! Какво е това, бе? Врата година! Не си играй тази игра. Василе, какво си хостно, бе, човек? Аааа! Зами следващия! Не! Той ще го спечели! Не! Два ме се къде. Не, чувай, право! Не, шо му го взелих това, не ме иска да се разпълна, не да ме... Пак, бърна. Айде! Айде! Давай, чочко! Давай, чочко, изправи се! Бързо, бе! Маля му е толкова, бе! Тичо, бе! Тичо, бе! Няма да тичаш! Няма! Ето го! Има хеликоптер! Няма ми RPG-та, бе! Добре. Мале, бъгнах. Ето това свърши. Мале, аз бъгнах обаче. Всички сме бъгнали, това е целта. Не е целта това! Виж ме, погледни за тебе просто. Та, но аз паднах между тия! Как падна между тия? Не! Не, брат!
Това не е често. Аз паднах! Първата... Истината е, Василия, че не ме интересува. Защото си взя победата. Истината е, че играта ти даде победата и вайбъра ти даде победата! Чакай, мукни, мукни, в началото на тебе ти я даде. В началото, знаеш колко пъти ме респауна по най-мълния начин. Аз какво да направя? Моя вината, че не чаках, но аз няма да чакам. Всичко беше срещу мене просто. Айде с на Игор колата от трети сезон. Или на Капоне беше това, не знам. Династи. Не знам, ама това със сигурност не е мафиотска кола. Но може би индийска таксиджийска става. Е, що бе, гледай каква... А, забравих, че има такова! Ми да не си. Та, читърските работи. Ай, кога се избуска? Чакай, бейт. Да, знам, че е бейт. Чакай, аз скъс... Айде... Падна ли, бе, лут? Не, куку, да скъся, за да не ме изблъскат и малко така фъкъпнаха, ма нищо, оправих се. Е, не, тия хора, дето си викнал, са, ги гледам, че са сравнително културни шофьори, не се бутат много. Да, не просто са като му... тебе. Той монстра, като това някой го издразни... Това го правя за забавлението, Василе, стига се прави на интерес. Е, гледай го, примерно, е това пича. Нали, трябва да стане някакво напрегнато такова, да си мисля, че като настигна наистина ще изцепям брутално. Аз само те чукнах челно, нищо особено не направих. Както и ти се опитал в началото, между другото. Оф, аз съм... Аз не се опитах, аз те блафирах, за да се завъртиш сам. Същата работа, значи. Да, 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 мене ме изчел, аз не го спреш. Нямаш ли представя каква глупост направи? Да, видях. Стой в мене, стой в мене. Това правя. Още стой в... Не излизай от мен. О, мръсник. Добре бе, Василе, знаеш, че не го е преди по този начин. Искаш да те прецакам? Как ще ме прецакаш? Е, сега ще дам полгас и... И гледаш сега изведнъж ще се включи колюжена и те изстреля. Дай газ! Не! Не! Аре да карай! Карам, ама нали трябва да забавя, няма да рискувам да ми изцапаш отзад. Ще те изцапам аз тебе. Не ми ще ми изцапаш, да. Лекъв си мръсен. Ох... Не! Черен като чакай, душта. Че не видях къде е гумата. Добре, бе. За какво ще ме пусне последен? Аз са един час траги чакам. Дай на тъти, бе, Василе! Не те ли е сам? Не. Ай го нацели и другото даже. Е, то се вижда, бе, пич! А то контейнера ли е? Чакай, Василе, малко, бе! Ще ме убиеш! Гледай сега как трябва маневрирано заради това. Еми да и аз, то няма взимане на завой, иначе. А. Моля. What the fuck? Да, и аз бях така, дано те удари това. Аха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 хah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 
жалост. Стой! Стоя, не съм те ударил. Пич, ако ме заклещиш, заради глупо ще ме изчакаш. Опа! Аз по-бързо да го минаваш това. Това се много бавно го минаваш, човек. Млъкни, бе! Кво се нагласи да се заклещи този бе, човек? Да те побутна ли отзад? Чакай. Да. Да те побутна ли? Да. Чакай, мръди чакай, се. Чакай, мръди се, не мръди се, ти ще върна назад. Не знаех, че трябва да се засиля. О, очевидно. Майко! Не съм от най-добрите с такива... Няма да повярваш каква глупост направих, защото не прецених. Падна, нали? Да. Еми, аз не и затова... Оле-ле! Не, защото просто бях твърде близо до тебе и не знаех откъде. Еми, тука ще е много на късмет. Ау! Не знам какво ще е на късмет. Е, сега ще видиш. Мале, нямам думи. Но това беше елементарно и паднах от глупост, така че няма какво да говоря повече. Ох, мале, минавам! Какво има там? Минавам! А, турбини. Минах, добре, минах от втория път. Първият неуспешен. Не ме оцелват за сега някак си на магия ли е, не знам ясно какво е. Последната ме оцеля, ама минах май. Кво става тука, бе? Не, паднах. Ми ще респауна за всеки случай, защото не мисля, че това трябваше да стане. Какво направи? Виждам финала. Да, и аз, но... Тука малко не изкарах късмет с приземяването. Нямам си представа как трябва да се приземя. Ай са... Не, брат! Ти да такувам, брат!
Опа! Еми, откъде да знам, че няма да минеш? Абе, аз бях минал! Ти просто ме удари, докато прескочах. Ей, това, даже аз не успя да те удара. Еми, явно не си контролираш колата във въздуха. Ти наред ли си ме, пич? Аз си го минавах, ти просто ме удари отдолу. Е, а мене как са не ме удари? Защото бях от другата страна. Не! Не! Вземи тази карма. Дароп. Па, взе ли го? Мизерика ще финишира. Не, не успя да финишира. Ох. Бата ти ги. Ще го мина назадна. Напредна. Минавам го. Yes. Yes. Давай, количке. Умри, бе. Няма, чакай, боря се. Минавам. Финиш, последно, Мирако. Мирако, айде. Това не го заслужаваш, ти ме уби сега да си минах перфектно на всичкото отгоре. Това не го заслужаваш. Ай... Това е моето мнение. Добре, аз откъде разнам, че ще те закача, помислих, че си минал, не те виждам. Монстър, резултатът е 1-1. Еми, време е да го направим 2-1 в моя полза. Все пак е с коли, не би трябвало да се проваля. Аре да направим финала с моторите. Ще видим. Защо е контакт? Защото и предните бяха контакт. Какво говориш? Така ли? Да, просто ние бяхме много напред. Просто сега е по-тясно и затова явно ми е направо впечатление. Аз въобще не се усетих, че те блъсна даже. Братле, то толкова бавен, шо забавиш преди скок, бе! Аааа! То ти направиш шнайф газа май. Много тежък шнайф ми направи. А, това шадва отпреде. Ама, брат... Аз не знам как ще ви настигна, ако няма нещо трудно. Е, тука сега някой ще падне според мене на тия топки. Аз няма ли как да... Не ми свиркай, бе, брат. Знам, че ти преча, не мога да направя нищо. Това пред мене кара като идиот. Оп, един падна вече. Да, това за теб. Сега съм за теб. Най-лошото. Нямаше представя колко ни забавихме в началото. О, мале, колко много мразя правите, бе! А! Това ми изкара акъла! Как гръмна! Не, леко помисля, че се взриви. Ще падаш ли тука? Можеш малко по-бързо да караш, защото тук иначе мога да стане лошо. Абе... Аз мога, ама... Викаш и без това съм те настигнал. Васе, моля ти се, брат, боли ме да карам толкова. Чакай, бе! Не виждам! Какво не виждаш? За къде какво става? Човек, знаеш как съм падал на тия простоти? Болезнена тема са ми тия малки повдигнатинки. Какво да направя? Защото всеки път е така съм първи и на някаква и така глупост колата ми се обръща от бързане. Няма да вземеш завоя вътрешно. Как се да ти изпревар тук? Усетих. Аре бе, Васко, малко газ му дай на този жигулец. На жигуареца му дай газ, моля ти се. Жигу би го более. Жигу по голето му трябва газ, не може така. Гере, как мога кара толкова бавно, тако има нужда от скорост. Братле, са като забавиш и те стреса отзад, разбираш ли? Няма. И са ме изправи да трябва да правя маневри. Ето, паднах, честито. Еми, така е, като си на първо място и за тебе ти лижат задника. Ей, така става, както и аз направих също. Ама, айде да ме респауниш веднага поне. Добре, и сега поне мога да си бързам бавно. Знаеш какъв е проблема? Проблема не е, че е трудно това, проблема е, че джигуара е просто хлъзгава кола. Да, знам, гадна е. Така... Тука дано се объркаш. Мале. Тия поне ги взимам бързо. Е, майната ти обърках се, ти как знаеш? Еми. Ма не, как знаеш? Защото я щях да се объркам. Как, какво означаваш тях? Еми просто... А! Той откъде падна, бе? Някакъв падна и върху мене, между другото. Оу. Не, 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 приключва със състезанието, какво стош друго? Той е нещо... Какво стош друго, левкам направо, между друго. Що?
Нямаше представа какво направих. Видях, не! Че който и се засилих към него и падна. Супер. Хайде да забавиш нещо там, да мога да е близко състезанието, защото аз ти отване от предните още не мога да играя. Чакай! Не, ти си толкова напред, 33 секунди, аз въобще не съм в играта. Аз въобще не съм в играта, заради това да паднах зад тебе. Кво е това са? Това е тази глупост? Ми, аз това се чудя. Абе, Василе! Абе, Василе! Какво? Не ми каза, че има чекпоинт тука? Аз тръгнах по тебе. Ти ме рули, бе. Видаш си го без причина. А, видя го и падна. Не, не паднах. Минах си го съвсем стабилно и после трябваше да се върна. А, долу ли не видя чекпоинта? Да. Аааа, трол! Не, ти тролиш! Аааа! Добре, тия тука... Абе, копале! Стига се, хлъзга, бе! Еми, жугу-жугу-буляр. Ти трябва толкова за сега, колко взема. Знаам! Абе, пич, ако падне заради тебе! Няма! Мръдни си гнусната кола от тука. И ти? Мина ли го? Не, презасилих! Аз обаче не. Стая кола, елай, разбери колко газ ти трябва. То сега ще вземе чекпоинт и ще се респауне. Мизерник! Да, да, няма смисъл да се мъча да кацам перфектно, при положение, че има чекпоинт. И все пак бързам. Не мога да си позволя лукс. Остава тук. Добре. Това път никакви провали. Вече не ти отнах веднъж. Ааа, гледай колко лошо се приземих тука. Тука горе трябва да кацнем, нали? Да. А, то директно те е... Добре. Кой го измислил това? Защо си го и направил, бе, пич? За да те тормози. Падни. Това няма как да падна, това е твърде широко за да падна. Плюс това спадам само на завой, ако е хлъзгава колата. И паднах преди път не от това, че беше хлъзгава, защото се надцених. Гели, къде са сложили чекпоинта, бе? Взе го, нали? Взел си го. Щом... Щом съм втори, добре. Оставай това да не взема, аз ще да лефна просто на място. Е, тук наистина шах да умра от смях. Айде, розова кола на розов терен. Това не, е не може тая глупост да ме прецака. Аз също не знам как ти харесва да правиш такива деца на, тесно, на тясно пространство. На мен не ми харесват никак, макар и да мога да ги правя. Падни някъде, бе. Кренвирш. Ама гледай са, да, значи като... Като? Забравих какво исках да кажам. Това го направих повече от перфектно, нямаше представа колко добре го нацелих. Да, защото не съм толкова близо до теб. Да, между другото, като нямам никакво напрежение в мен и го правя всичко елементарно. Ми то и аз съм сега така, в смисъл... Има един скок, който ще направиш след малко, направих го абсолютно точно. Дори не знаех, че трябва да го направя така, просто го направих. Чакай, че аз не знаех на къде да хвана тука. Сега забелязвам всъщност колко е широк джугуар и колко е висок. Мисля, че да. Тънка кола. Но мога да кажа само едно и това е, че финиширам вас е. И това е да ти изсъхне малката чурка. Няма да довършиш това изречение. Ще го довърша пък. Еми, джиджи. Ай, тук е финиша. Гадно, гадно. Второ място. Това беше буквално каре и направо. Да. GG. Тази направо зави на тясно, това беше. И тъй то, мисля, че завърших на всички позиции от първо до трето място, но като цяло паркурите ми харесаха, а за следващият път ще подготвя и по-трудни. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, искате още паркури, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре!